Здравейте хора, аз съм Дарезър БГ, тук сме не Дези БГ и това е дълго... То не май дълго очаквам клип, ама нищо. Нали, това. Сега ще направим една разходка от спална, тъй кошки са прекалено силни. Тук бяхме последния път, нали, в предния епизод. И има много промени. Те пак са много шумни. И като цяло това може би ще е последния епизод на спална, защото мислим вече в другия епизод да сме, нали, в нашото място, дето всъщност сме там. Като за началото това е фермата. Къщата ми е готова. На Космик, дето Космика я направи. Къщата ти е завършена и Дези в клипа на Космика, може да гледате. Да, готова му е къщата, от колко епизода са карам, от 2 ама нищо. Да, тия не знам дали си виждали, ама май да. Това е моята къща. Като цяло големите промени са и тая, нали, на Дези къщата, на Космика фермата и тая ферма, която ще... Аз се почнах от там, и спаунера, да. Това е спаунера надолу, после ще го покажем. Ето е фермата, тя не е готова, цялото ограденото ще е ферма и общо взето такива работи, да. Но като цяло сега да видим спаунера, нали? Да, фермата, чая да направя. Идваш ли? Аре. Може би наистина. Клипа няма да е толкова дълъг, защото, нали, обобщавам един вид какво е смисъл имало и после вече може да се в други епизод ще отиваме към нашето си място. Това е като цял спаунера, Евила го направи. И там е. Какво има? Нищо торч просто. Там има шайда, но го изкопах. Хубари. Ето и си са. Умиранията отстрани са с пугин вече, защото мисля, че във втория епизод не беше с пугин и после, защото сложихме в друг пугин, той се бъгваше. И затова, нали, отначало дето бяха без пугин, ставаше пак бъгове, като сървъра са спрей и после в смисъл се рескаше и само на Космикът се тече, не знам що. Може би, защото той умря първи и имаше най-много умирания. И после с другия плагин пък пише само на човека колко е умря, като при той виждате, нали, самаха не винаги е пред човека и това е добре. И също, как да обясня, само като има 5 човека, нали, в смисъл в момента не пише кой е най-много умирание, защото в момента преди малко го сложих и никой няма умирание. И сега като спре по принцип, трябва да изпише, нали, за много кратко време кой е с най-много умирание, топ 5. Но както казах, той е много още. Това е фермата ни за вилиджери и тия работи, ама тут аз вече ги знам, може тук в екипа на Космика ги има, защото е. Имаме вилиджър с Sharp 5 и с Мендик, обаче с Мендика май е тоя. Да, как го оценях от първия път. Той е с Мендик. Той е Данест, Respiration. И с Sharp 5. Не. Тук пак някой друг. Да, ето ще. Има кирка Fortune 2. И като цяло това ще е Fortune 2. Това е Ender Chest. Аз имам пък така Silk Touch и Efficiency. Само Silk Touch. Между другото, имаме такова, нали, те се тържат. Как беше онова за дракона, бе, и забравих. Около от края, ама... забравих го, човек. Дето портала за Ender. Да бе. Между другото, аз съм го намерил, с Космика бяхме го търсили, тези ти не знаеш, защото тебе да нямаш толкова голем сървъра. Намерих го, това нещо, дето е, нали, за портала. Обаче, може би след 3 епизода, като се съберем повече хора, защото в момента не сни всички виждате има 2 човека, като съберем изцяло 9-те, може и повече да са, не се знае. Още не се наплатен ход между другото, ама скоро време може да си. Тогава ще... Аз го знам, записах му координатите. Тогава ще отидем
да убием Дракона. То сега брони не е нищо не е. Епизода. Може и след 4 епизода да е. Еми, като цяло това мисля да е за епизода. Кратък е верно, но както казвам в момента нямаме много време, за да може да правим клип. Смисъл. Тук ми къща. Вдарял се. А то с бутън. Фу. Не знам, може да кажеш нещо. Няма. Ако някой иска наистина много да влезе в сървъра, Да. защото в момента ни не стигат и хора, някои левнаха. Може наистина да, в смисъл, може и да се навие да го включа в сървъра, нали? Ама, който иска да им пише в скайпа, скайпа го оставам до сега във всички клипове на Darius. А пък, за който не го знае, mc.darius. Който иска. Задължително е да се над с колко години влезе. Де да съм? Абе, минимум 13. Мгм. Колкото ли ще заклипа? Не знам. Някой се мина. Тия трябва да ги разкараме от тук. Като цяло да, промени ще има. Чай да я покая фермата по-нататък и това ще е. Тия е. Да. Това е за момента. Това са голяма. Това ми е... Тия работи са... Тук има дърва, защото... И други работи, защото фермата ще види просто какво ще стане. Няма да стане скоро, в смисъл трябва да изфармя семена, за да мога всичкото да го направя почти с такова. Значи 90% ще е с пшеница. И като цяло това ще е. Между другото още не съм си взел новия процесор. С видеокарта ми иначе става, ама процесор още не съм го взел. Може би ще събирам пари за корсивницата, а не да вземам сега по-мощна двойка, защото... Като цяло това ще е. И аз му се приключим. И каза я от трупакти, защото що не. Ако клипът ви е харесал, може да го харесате, да посетите канала на Razer. А пък при мен е да посетите канала на Дези. И това ще е още пък. Това ще е. Чао!